Здравейте, това е моята кандидатура за Евилград. Аз съм на 12 години от град Бургас, това трябваше да ви кажа. Всичко това е строено на Creative без World Edit, всичко е строено на ръка. Там всяка тревичка е слагана на ръка и всяка розичка, всяка теменюшка. Нали? Да. Надявам се да не ви направи проблем за това, че съм на 12 години. Тук спълнах няколко билда, даже всичките. И баба ми се върна. Това дърво съм го строил на ръка. Ето това също. Това е за първи път строя нещо подобно. Има и барче. Пак е модерен стил. Малко езерце. Тук отдолу има малка окраска от труджи, мосика, стон, бъркове глостон, колко да свети, да не е тъмно. За първ път стряла остров между другото и мисля, че не ми се получи много добре, но все пак. Имат ми доста време. Макар на Creative. Не е много лесно. Това ми е стълбата за горните даже. Извинете, ако много лагва, просто компютъра ми не е свикнал да знам. Защо винаги да правим това включено? Пържола? Сега не съм гладен. Карай. После. Тук кухня и тем подобни айтеми. Тук е една ножага да си реже рибката. Нали вече върнах така. Тук само става тази риба да се прави суши. Да, вие искахте редстоун, аз не съм използвал кой знае колко на редстоун. Ладно ми го натиснах два пъти, харай. Тук всичко е автоматик, без и тия брулинг стандове. Тук до мене. Фермичката е автоматик. Имаме автоматични бруленги, които са съвсем прости, елементарни и лесни. Даже се правят полушенги много ефективно. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Колко лесно ставало. Ако се чуете как се фармят полушенки, но ето тук хваща се прави се. Правите и така. Чупите. Играя Майнкрафт от почти 3 години, играя от 1.6.4. Да, малко ми лаги, не знам защо, може би защото снимам, иначе не ми лаги толкова. Ще се върна горе, забравих да ви покажа едно нещо, нали. Отвътре тая сграда не е обзаведена. Може да видите отгоре как изглежда, след малко пак ще се върна там и без това пъти не там. Тук има едно летище пак. Не знам как да го нарека, или летище или такова. Значи искахте редстоун, сега ще ви покажа нещо съвсем елементарно. Телепорт. Ето виждате, така ми лагич, като такова да телепортирам се едно. Ето скахте редстоун, по-скоро, да, ето, заповядайте, това е моето малко редстоун машин, елевейтър, който като се кача на него така ми лагича на гръмна компа. Така е това унищожител на компютъра. И да, почти е това. На втори етаж не съм направил нищо. Ето така изглежда тук градинката. Така. Тук нещо адски важно. Имам един шезлонг. Да си пика банските. Ето сега ще обиколим къщата.
Ето този от тая гледна точка много ме кефи. Всяко дърво е строено на ръка. Custom Trees. За пръв път строя нещо такова. И такова. Обикновено строя такива неща, но ако вляза в Evilcraft или поне ако стигна във втори кръг, мисля, че ще започна да строя предимно модерно. Не мисля, ами ще. Хем се получава много красиво, поне според мен. Тук целта ми беше да съединя две къщи в едно, благодарение на тераска. Нали, много макев тук как се получи билярда, някакво така модерно. Тук Иван. Ще спална и син. Стоямера. Така. Иван и Драган. Не, няма се гледа, често. Тук идвам, оставям си айтемите, след това тук имам един часовник. Тук една мивчета с хъблийка. Нали, тук на накопаването ми се прави кирката в момента. Трябва да е до такова да е до... Да. Тук билярд, нали, идвам, оп, взимам щеката, играя билярд, умръзни ли ме, оставя. Казах, умръзни ли ме, оставя. От 2 фокуса. Страхвам се да не ми крашне. Тук почти симетрично, само да тук има кухня, нали, хладилник, още една мивчица. Тук масичка с столче. Тук спалнята. Ама внимайте. Ако не ме приемете, знайте, че с едно малко брадва спа. Нали, с едно малко брадва спа. Малко съм притеснен, защото за първи път снимам. Опитвам се от време на време да пусна някоя закачка, но не знам дали ми се получава. Надявам се да не взимате точки за това. Честно, сори много, но няма малко притеснение, нали? Да сложа опис. Той часовник работи. Хем се получи доста добре и наистина има часовник. И мисля, че това беше всичко, което съм построил. Не знам да има. Да, тук всяка тревичка, всяко цветенце съм го слагал на ръка. И тук всичко това съм го правил на ръка. Също, не, тук ще ползвам болно, защото не се занимава. Тук е една тераска, ало. Все пак ще покажа втория етаж на тази къща. Да. Ето има малко така модерен стил. Тук се получи нещо като буквата Х. Трябваше да се получи Т, защото скам Теодория. Да. Ето това ми е името в играта. Това е моето име в играта. Значи, тук трябва да ме адните в моя скайп, защото това не е пълната кандидатура. Трябва да ви пратя едни два скриншота на една много красива постройка, която съм изстроила на Multiplayer World Edit Pack на Creative, нали, разбира се. В сервер на един приятел не мога да вляза там, защото той спря сервера. Иначе ми се беше получило много красиво, затова много искам да ви я покажа. И да, това беше май всичко. Нали, ви показах кулата, барчето, острова, това. Да. О, забрах нещо много важно. Ето е заек. Сега ще го бесиме, искате ли? Не. Няма се лига, аре. Това е всичко. Надявам се да ви е харесало. Чао. Чао. И да, само да спра да жда.